Този ден продължава заедно с Александър Иванов, кандидат за народен представител на ГЕРБ СДС. Здравейте и добре дошли. Здравейте. И вие сте в сферата на финансите. Като казвам и вие, свързвам ви с предишния ни разговор с госпожа Добрева, кандидат за евродепутат на Продължаваме промяната Демократична България. Ще си позволя и с вас да засегнем в разговора темата, свързана с бюджета, с финансите, с икономиката, не само на вътрешно ниво, но и да погледнем към Европарламента. Първо да ви попитам как ви изглежда кампанията и изобщо в каква форма смятате, че се намирате в момента всички вие политиците и политическите формации. Успявате ли да обясните на избирателя защо трябва да отидат да гласуват? Аз мога да говоря от името на моята коалиция ГЕРБ-СДС. Ние водим една позитивна кампания. Излезнахме в началото на кампанията, знаете, с нашата управленска програма, с ясни приоритети за един пълен 4-годишен мандат. Социологията показва, че ние ще сме водеща политическа сила, както се българските граждани гласуват последните години. Надявам се за висока избирателна активност, за да е още по, както се каже, отчетлива и разликата между първия и втория. Ние излизаме с намерението и претенцията да управляваме 4 години. Естествено, това да е в интерес на българските граждани, както е видно от нашата програма. Първа политическа сила, казвате, според моментната снимка. Надявате се това да видите и след 9 юни, когато вече ще имаме резултатите от вота на всички нас като избиратели в България. Оттам на къде обаче? Склонни ли сте за самостоятелно участие? С оглед социологията това по-скоро звучи невъзможно. Моментната снимка говорим. А ако това се окаже така, вкарвам ви в тази хипотеза, оттам на къде? С кого ще се конфигурирате? Това ще може да бъде коментирано, естествено, както казах, след приключване на вота на 9 юни. Аз пак казвам, че ГЕРБ ясно заявява още от началото на кампанията, че при формиране на следващото правителство бихме заявили ясно политическа отговорност, бихме носили такава с ярки политически лица, защото смятаме, че времето на хаоса, който последните 3 години наблюдават българските граждани и в бизнеса, и в държавата, и в инфраструктурното строителство, така можем да кажем, трябва да спре. Това трябва да спре с ясно политическо лидерство, което българските граждани, явно виждайки от социологията, ще гласуват такова лидерство на ГЕРБ. Готови ли сте за продължаване на работата съвместна с вашите доскорошни непартньори, шегувайки се го казвам, партньорите от ППДБ? Аз по-скоро бих се върнал и на това, което започна разговора, казахте с дамата от предишния. Ще стигнем там, просто искам да изчистим другите чисто политически въпроси, защото не случайно ви ги задавам. Ние имаме ясна програма с основен приоритет на България, запазване на евроатлантическата ориентация, членство в еврозоната, пълноправно членство в Шенген и членство в Организация за икономическо сътрудничество и развитие. Но трябва да си зададем въпроса, кой може да вкара България в еврозоната. Този, който успя да вкара България 2021 година в чакалнята на еврозоната и в банковия съюз, най-бялата, така да се каже, институция в Европа, или тези, които 2023 година успяха, кавички го казвам, да ни вкарат в сивия списък на държави, които са с риск за пране на пари и финансиране на тероризъм. Това отблъсква инвеститорите. Смятам, че залагайки на ГЕРБ СДС, българските граждани могат очакват едно позитивно развитие на икономиката и държавата, както и на техните доходи. Но взаимодействието с нашите доскорошни така непартньори, сглобка, както беше наречено от някои политически анализатори, трябва да бъде преразгледано под каква форма. Евентуално може да има такава, ако успеят те да влезнат в парламент, защото виждаме, че те са раздирани от скандали. Виждаме, че колегите, за съжаление, при един първоначално техен запис на техен форум, си казаха техните приоритети, овладяване на тази институция, овладяване на службите, доскорошни записи, които те публикуваха в социалните си профил, Продължаваме промяната, говори за някакви милиони левове в кеш, които събират за предизборните си кампании. Те трябва да отговорят на тези въпроси, включително и пред техните избиратели. Но вие знаете как отговаряте. Нали знаете как отговаряте? Как отговорихте? Кой ни подслушва? Борисов и Пеевски. И всъщност те си публикуваха този запис и казаха, да, този запис е достоверен, обаче е манипулиран. Така отговаряте? Аз не мога да разбера каква е разликата между достоверен и манипулиран. Че изрязван на моменти. Демократична България, доколкото спомня, или ДСБ, колегите не отрекоха автентичността на този запис, а питаха кой е записан със сигурност.
те трябва да кажат, защото предишният запис, който излезе, най-дългия запис, беше публикуван от техен колега, при който ставаше въпрос именно за овладяване на службите, именно за упражняване на политически натиск, да бъде жертван, помните, Делян Добрев, да бъде даден курбан. Така че явно това е менталитет на тяхно мислене и това техните лидери трябва да отговорят. Дали могат да гледат вече за бъдещето на България, ще говорят само за събиране на кеш. Ама това не ви попречи да управлявате с тях от друга страна. Този първи запис имаше нужда от стабилност в България. За съжаление, те не успяха да осигурят и в тези 9 месеца, които управлявахме. Имаше явно начин как трябва да се направи ротация. Видяхте, ще искат цялата власт. Добре, господин Иванов. Овладяване на службите и парични потоци. Разбрах вашата теза и политически прочит на партия ГЕРБ по всички въпроси, свързани с записите, които изтекоха. Защо обаче аз така интензивно ви задам чисто политическите въпроси? Един път, за да ги приключим още в началото. Обаче втори път, защото Асен Василев обяви, че коалиции с ГЕРБ и ДПС няма да има, докато Борисов и Певски са начело. Ами аз смятам, че господин Василев е слаб финансов министър. Ако имаме време, ще наблегнем на финансовите и бюджетните показатели на държавата. И в интерес на истината пък никой не го е търсил него за партньорство, така че да си гледа неговата политическа партия. Вероятно е зададен въпрос, подозирам. Асен Василев трябва да го питате с кой би се коалирал след изборите, защото парламентарно представените партии от последния парламент и както е момента снимка на социологията, те единствено с Възраждане не са се коалирали. Сега, както критикувате и в момента Асен Василев за това, че е лош финансов министър, че е бил лош финансов министър, така го и подкрепяхте в един момент. Имахме разговор с вашата колега Рая Назарян, на нея също и го припомних това нещо. Аргументите обикновено от ваша страна са за стабилността, за това да се случват нещата. Искам обаче да ви попитам, ако се стигне до разговори с Продължаваме промяната Демократична България след 9 юни, ще имате ли вие условия, което ще посочите на ППДБ, а Асен Василев в никакъв случай да не е финансов министър? Това ще бъде ли ваше условие? Аз пак казвам, би било хубаво колегите, които се борят за парламента, управлявали последните 3 години, именно вие ги казахте кои са те, да отговорят защо България не се е възползва от това, което евродепутатите на ГЕРБ СДС и членове на Европейската народна партия договореха за българската икономика, земеделци, бизнес, граждани и инфраструктура. А именно това са едни 50 милиарда, от които последните 3 години с усвоение едва 4% наближава краят на програмите и българската икономика, българските граждани, българските земеделци няма да могат да се възползват от тях. Това е именно поради невъзможността на хората, които казахте, именно един от лидерите Асен Василев и техните екипи, които са управлявали последните 3 години, да не се възползваме от тези европейски средства. Тоест, това е една загуба, това обаче, огромна за България. Откъде имате тази информация с тази категоричност да обявявате? Защото някои не са толкова категорични. Допускат, че може да стигнем в действителност до такава ситуация, в която много от средствата да не ги получим. Обаче няма такава категоричност. И ви питам, за да не звучите като в предизборна кампания, също, макар че то вие сте в предизборна кампания. Също мога да кажем, Standard & Poor's излезнаха преди няколко дни с констатация, че рейтинга на България се потвърждава и членството на България в еврозоната със сигурност има добри очаквания към него, но то ще стане най-рано 2026 година. И аз пак запитвам господин Асен Василев, защо последните 3 години правеше всичко по силите си България да не влезе в еврозоната, именно спазвайки критериите за инфлация. Българите сами виждат, че инфлацията, официална статистика, говореше за над 36%. Тоест българите последните 3 години, за съжаление, обедняха, колкото и неприятен. Добре, ама пак казвам, ви припомням, вие управлявахте с ППДБ и подкрепяхте този финансов министър. Вие пък защо не предложихте мерки? Защо не в името на народа, на хората, на това да се намали инфлацията, не направихте нещо? Те ходовете бяха от последните 2 години, когато те сипаха пари в Лукойл и помните как бранеха дори дерогацията на Лукойл, която се видя, че е загуба за десетки милиарди за българската хазна и български граждани. Може би тия въпрос трябва да задавате към тях. Ние наистина задаваме се целяхме към тях за стабилност. Въпроси, нашия приоритет критикувате беше да влеземе в еврозона. Ами критикувам, аз тези критики ми ги отправя на бюджетна комисия. Ако не бяхте управлявали с тях, нямаше да ги имате. Кой е финансовия министър? Ние работехме с тях под формата на това, че госпожа Мария Габриел беше външен министър и вице-премьер. Всички други назначения са правени изцяло от колегите. За свидетелствахте, подкрепите.
каква позиция бяхме поставени тогава и с добре. тези господин Иванов, опасявам се, че в момента губим време да се връщаме назад. Виждате ли как се опитвате дори да прехвърлите нещо вината за управлението последните 3 години? Не, много от хората, дори и те самите, защо сте ги подкрепили? Търсихме стабилност. Ама тези въпроси стоят, както към тях стоят въпросите, защо след като наричате Борисов и Пеевски мафия, управлявахте с тях? Нали? Те са релевантни въпроси от двете страни. Вижте, това са хора, които имат интересен подход към, може би, към техните избиратели и към виждането им към живота. Това са хора, които господин Киро Петков мисля, че управляваше в нарушение на Конституцията, стана служебен министър на икономиката. След това излизат, че техният топ юрист, госпожа Бориславова, и то именно техни самишленици имат огромен брой така фалшифицирана подписи. Разбирам, че сме в кампания. Излизат записи за кеш. Ами, не, това са отговори, които те дължат. Имате, аз казвам, защо с тези хора участие, ние не искаме да управляваме, но на нас ни трябва отчетлива разлика разбрах в изборните резултати. Разбрах ви тезите, господин Иванов. Предлагам ви обаче да излезем от сферата на това, че сме държавата на записите, защото записи не чуваме сега през последните месеци. И през годините назад сме чували много записи, които са будили въпроси и недоумения и сме си задавали какво се случва в тази държава, как функционира и за кого. Обаче, дайте към вашите приоритети. Кандидат за народен представител в българския 50-ти поред парламент. Да. Какво казвате на хората, когато се срещнете с тях? Моля ви синтезирано, защото наистина изгубихме време да се връщаме наистина назад. Наистина трябва да сформира България едно стабилно управление с ясна политическа отговорност и лидери, които да могат да носят отговорност. Последните 3 години трябва да бъдат забравени като срамни българската история. Не трябва българските граждани и бизнес да бъдат подлагани на този стрес, 5 избора, такова напрежение. Виждаме, че нито един инфраструктурен проект последните 3 години не е бил завършен или започнат дори. Може би с някакви минимални изключения, които са станали наследство от последното правителство на Борисов. Смятам, че трябва да инвестираме повече в своята инфраструктура, в образованието, за да можем българската икономика да бъде подплатена с кадри, които са подготвени за съвременната реалност. Именно трябва да гоним професиите на бъдещето, съответно българската икономика да бъде подготвена да произвежда повече, за да може да се повишават заплатите, доходите и социалните плащания съразмерно на това, което произвежда българската икономика. И ето тук намирам големия минус от управлението на колегите от Продължаваме промяната и Демократична България, защото тези 4% само освоени евросредства, останалите 96% са огромния минус, който те сложиха в българската икономика и то е видно от статистиката, която предоставя това, че заглавието е, само да си довърши мисълта, 80% са спаднали за първото 3 месече на тази година с прямо миналата, инвестициите, преките чуждестранни инвестиции в България, 80% надолу. Другата, което срамна статистика, може трябва ли да отбележи. Извинявайте, може ли това да се промени? От 4% и 96% неусвоени да се промени? Знаеш ти, може ти хора, ми както какво сме доказали. Какво се прави? Изпълняват се проекти или какво се прави? Изпълняват се, пишат се проекти, изпълняват се процедури. Защо нищо последните 3 години не беше започнато? Може би не знаят, може би паричните потоци не са им стигнали. Това е отговор, който те дължат. Добре, и на финала... От хората, от експерти, аз видях едни хора, които те бяха поканили, които може би малко от вашите зрители спомнят, кой е бил министър на едно или друго министерство. Няма ярки политически лица. Именно те, не носики такава отговорност към своите партии, казват, ние сме експерти, това всичко е много хубаво, но никой не носи отговорност за това, което България загуби. Хаосът и безвремието трябва да спрат. Кажете ми, на финала сме, времето ни изтича, но един въпрос, понеже вие сте наистина финансисти, много разговори сме имали с вас по тема за националния бюджет, когато сте го нищели в бюджетната комисия към парламента и в пленарната зала. Искам да ми кажете, ако ГЕРБ бъде управляващата партия, коалиция с СДС, каква ще бъде мярката, ама накратко в едно изречение, просто да ни насочите по-конкретно, за борба с инфлацията, за да покрием критерия? Борбата с инфлацията наистина беше един ключов момент, който беше изтърван, за съжаление. Защото когато тръгна инфлационните процеси от последните 2 години, видяхте, че не можаха да бъдат овладени на време. Цикличността е такава, че в момента инфлацията се забавя. Въпросът от тук нататък е как да повишим доходите на българските граждани, но не чрез заеми и не задлъжняване на нашите бъдещи. Имате ли отговор, визия за това? Как? Естествено. Увеличавате доходите? Пак казвам. Инвестицията в образованието е една последваща инвестиция в икономиката и привличане на достатъчно много средства, които да
така да направят българската економика, естествено, по-конкурентно способна и да се бием с това по-голямо производителност. Но инвестициите ни не са добри и не привличаме особено чуждите инвестиции. Да, за съжаление, пак казвам, срамната класация на 80% от първото тримесечие, по-малко инвестиции от тези миналата година. Добре, нямаме повече време, иначе с удоволствие бих продължила този разговор. Както казах и на госпожа Добрева, в тези предизборни участия спазваме рамката, за да сте на равен старт всички, но винаги идват и други допълнителни въпроси, които се надявам да ви задам в извън предизборната кампания. Бюлетината и може също като госпожа Добрева да се обърнете към избирателите. За стабилни доходи, за стабилна България, за стабилен растеж на българската икономика. Бюлетина номер 22. Стабилна България в сигурна Европа. Ние можем, доказвали сме го и ще продължим да го правим за българските граждани. Успех, господин Иванов, в предизборната надпревара. Уважаеми зрители, отиваме към новините. 11:03 минути. Останете с нас.